И не ти ли е топло? Не е топло, тя поне е без дрехи. А Дралинки, те питаш ли какво е, милички? Гледай как се навлекли направо, момичета. Я се съвличите, беше умрете от жегъв. Не виждате колко е горещо. Давай, сваляйте, айде, започвам аз. А на тебе не ти ли е топло? Сварих се направо, ужас ми е. Предлагам на всички да се съвлечеме в това студио. Айде, публика, да почвайте. Давай, гаска морето. Давай, айде, сваляй ти, бе, съвличай го това, бе. Съвличай го това, го съвличай го, съвличай го това. Защо ли го съвличаш? Айде, да се съвлече вече. Ехо. Така добре ли? Идеално! Отиваме в България On Air, където гостите буквално се реят фера на студиото. Благодарим ви, на аз ви благодаря. Трябва беше гост на България сутрин. Още веднъж виждате изписана сметката, на която може да помогнете 5-годишният Тео от Плевенското село Гигенсен. Водещата май търси нещо. Я кажи, покри щан. Или се прави на регулировчик. Присама! Напрази обаче са усилията на водещата срещу такива джикети в студиото. Не само от че не спазва знаците, но и неправилно се пристрои в лентата. Тази госпожа е направо за рубриката ни Тарикат парад. Идва излеви велица. Засича всички участници в движението. И накрая катастрофира в студиото на България On Air. Румене! Румба! Скъпи приятели, вие сте свидетели как водещ напусна работното си място в ефир, явно с три адреналинки, които отдавна си плачат за уволнение, Джуди! Ето му и Мария, ето за тебе едно коктейлче, знаеш, аз без теб не мога. Не, няма такова нещо, глупости. Ако чуш другото коктейлче, ето се разходиш, мога чак, не, това е какво добро здраве. Ето това го ти, заповядай, как, а? Друго си е. Ма това горещо, бе, Румене. Не горещо е. Чай ли е това, какво още по-топло ми стана?